Здравейте, приятели! Намираме се в един изоставен басейн в североизточна България. Някога тук е била величествена сграда, но в момента виждате всичко е западнало, порутено. Казвам се Васил Станоев, това е първият ми клип на изоставено място. Ще го кача в моя YouTube канал Васил Станоев. Може да ме последвате там, също така и да ми помагате чрез PayPal. В описанието ще си дам сметката, за да може да имам средства да обикалям повече изоставени сгради. Приятели, да ви запознавам с разрухата на България по пример на моите любимци Abounded Crew. Не съм толкова добър като тях или Такашимата, но ще се постарая. Виждате за какво става въпрос. Няма да казвам дестинацията, разбира се, да не подлежи на разруха, но е в североизточна България. И така, в един голям областен град, близо до морето. Нека се поразходим. Да видим за какво става въпрос. Тук вероятно са били съблекални. Предполагам. Ето вижте, е запустяло. Запустяло доста, приятели. Нека бавно се разходим. Ето го и басейна. Бил е доста така, вижте, доста голям. Но няма аларма, което е хубаво. Ето, приятели, запустяло. Ето го, даже има и тук, вижте. Бил е доста дълбок, но не мога да ви кажа колко с точност. Предполагам, че е бил общински, защото така доста голям. Приятели, не е кой знае какво, но за първо видео съм много доволен, че се престраших да си направя канал и да заснема нещо изоставено. Дано някой ден общината си мръдне пръста и го възстанови, защото това, което виждам, е много жалко, приятели. Още една изоставена сграда, сега ще видим какво има и там. Много внимавайте, приятели, да не паднете в разни шахти и да не дойде канен гост като сот, примерно. Много внимавайте. Оглеждайте се за датчици и те нататък. Оглеждайте се някои хора да не ви видят, ако е населено място. Така, приятели, дайте да видим тук какво е било. Предполагам, тук имало някои, предполагам, тоалетни. Някаква административна сграда, предполагам, приятели. Ето вижте, нищо не е останало, съжаление. Хубаво е нищо да не се взима. Има табло. Няма нищо. Всичко е взето, приятели. Нищо не е останало. Съжаление. Насам няма нищо. Там има още една сграда. Елате да я видим какво има. И това е, приятели, общо взето на този изоставен прекрасен басейн, който може да се възроди и хората преспокойно да го посещават
Иначе доста буйна е растителността. Предполагам, че доста отдавна е изоставен тази изграда. Съжаление е доста тревясало. Ще се опитам да влеза. Само че е заключено, приятели. Предполагам, няма нищо. Ами общо взето ето и, приятели. Моля ви, пак последвайте канала ми и ми помагайте чрез моята сметка в PayPal, която ще бъде качена в коментарите по-долу във видеото. Очаквайте съвсем скоро и следваща дестинация. Благодаря ви, приятели, и до скоро!